Кампанията по събиране на средства в помощ на децата бежанци от Украйна е организирана от клуб Доброволец към училище Паисий Хилендарски. Децата ежегодно провеждат благотворителни акции, а тази година каузата им ще е в помощ на пострадали от войната. Много важно да помогнем на всички, които имат нужда от помощ. Те са нашите съседи и децата имат нужда от помощ и подкрепа. И ние решихме като нашето училище да направим благотворителна кампания за тях и да съберем благотворителни дарения. И цялото училище активно ни помогна. Ние възпитаваме децата в дух на съпричастност, на състрадание и това е част от емоционалната интелигентност, която се възпитава в училище. Това е изключително хуманно. Децата наистина са съпричастни и показват своето състрадание. Какво по-хубаво от това и къде другаде ще се научат, ако не в училище? Но това се случва съвместно и с нашите най-добри партньори, родителите. Така, днес и утре доброволците посещават класните стаи в училището и събират парични дарения. Всички ученици от 6-ти А клас веднага се отзоваха на зова за помощ. Децата също се притесняват, че може да попаднат в сходна ситуация. Много се притеснявам аз, честно. Не знам. Какво трябва да се прави в тази ситуация? Трябва да им помогнем. Събирането на средства ще продължи през утрешния ден. След това кутията ще бъде отворена, а събраните пари ще бъдат преведени по сметката на Български Червен кръст в помощ на бежанците от Украйна.